Става въпрос за престъпно управление на общини, става въпрос за престъпно управление на държавата, става въпрос за организирани престъпни групи, става въпрос за мощно интегриране на външни разузнавателни служби в националното ни тяло, включително и в политическото такова. Нас ли ще учат на толерантност селените от горно-надолнищи, от селата тук? Нас. Абсолютни селени, казвам ви го откровено. Те изглеждат като селени, държат се като селени, упражняват публичната власт като селени и най-вероятно са селени. Да? Така е, глупака ще учи умния човек на толерантност, недоразвития ще го учи развития човек как да се развива, тинята обществената ще стои отгоре, вместо на дъното, където е мястото. Най-големите буклуци обществени ще карат хубавите коли и тия апгрейдвани жени ще ги водят наляво, надясно по казина, ще развръщават обществото с хазарти, с всичко, с наркотици, с всичко останало. И децата ни, и на турци, и на българи ще мечтаят да станат мутри и бандити. И ако може да са от ДПС, разбира се. Милиардерите, които ограбват държавата и престъпниците, ще направят така, че ние всички да се сбием заради тях. И кого ще защитим? Турците ще се сбият с българите да защитат Делян Пеевски. Защото той башка турчин. Вижте, това са глупави хора. Повечето от тях са придобили дипломи за висше образование след 50-та си годишна, купени. Тези хора дори не се постараха да научат български език, като говорят на парламента да им се смеят. Лидери на партии не могат да говорят на български език. Не казвам красиво. Те говорят като овчари. Поне литературно да бяха го научили елементарно, на базово ниво. Да са културни хора. Кажете ми, от лоното на културата, кое въведоха в тия общини? Произведоха ли културни хора? Какво се случва в местата, които те управляват? Какво? Диващина. Една средновековна диващина, направена от средновековни диваци. С купени дипломи и с милиарди в турски банки. И тяхната производна Борисов ги гледа, защото той какво да направи, нали те го сложиха генералския пагон. И тъпее. Сега е заложник на Пеевски. Да? Борисов се гърши като червей пред Пеевски. А Пеевски пред друг. Те обичат да се гърчат. Червейте. Така си живеят. И го казват, че това е политика. Искам съвсем отговорно да кажа. Това, което се случва в България, нито е парламентарно управление. Защото в България българския парламент не функционира според Конституцията. Това не е органа, от който се управлява българската държава. Цялата държавност е подменена и в нея има интегрирани, организирани престъпни групи от всички парламентарни партии. Там вече всичко е представено. А ако искате да видите истинския бъднитлък, разгледайте профила на общинското управление на всяка община. И ще видите, че те са заедно в грабежа в общините, а горе се разиграват на опозиция и управляващи. На голямата сцена те са различни. На малките сцени по общините са едно. Насочват отгоре парите по еврофондове и по национални фондове надолу и ги ограбват заедно. Кажете ми как ще излезем от тази омагьосана спирала? Кой да предложи операция чисти ръце и тези хора да приключат? Защото ние трябва да избираме. Или трябва да живеем като нормална и прилична държава с прилични хора в нея и да направим хората културни, възпитани, грамотни. Хора, които мечтаят, а не които искат да живеят в миналото. В тези общини тук всички искат да живеят в миналото. Ако може да е 5 века или 10 назад, най-добре. Да? Това искат. Те не искат да живеят в работа, свързана с високотехнологични производства, с високо добавена стойност. Те не искат да са богати хора. Те искат да са роби. Роби на престъпници, които също са роби по мислене. Защото за мен един необразован, некултурен човек, той е обречен да бъде роб. Той самия роб, но не го знае. Те са богати хора, но всъщност са бедни. Ще видите и края. Аз съм изгледал много краища на такива хора. Ще си отидат като магарета без история. Бъдете убедени. Някой ще получи инфаркт, друг ще го блъсне нещо, трети ще му се случи случка. Но питам аз, това ще върне ли загубеното време, унищожените средства, които ако бяха управлявани както трябва, тук хората щяха да бъдат едно. Това, което се случва, обаче може да го направи само един глупав българин,
като Делян Пеевски, който влиза в ролята на еничерин, който да не може да разбере за какво го ползват, защо го ползват и какви ще са последствията от това ползване. Не само за него, а и за всички останали. Такъв срам аз не знам и не съм чувствал никога, нито в близката история, нито в далечната на България. Кой налага лица, разобличени като лица на световната корупция, да висят на плакати като водачи на турската общност? Един прост човек, необразован, с купена диплома, който дори даже не е влизал в университет. Ще променя конституции, ще сваля президенти, ще назначава министър-председатели и всички депутати ще бягат от него. Кой е той? Време е да върнем въпроса кой. И този сламен човек да си отиде на мястото. Така нареченият съпредседател, посочен от истинския председател Ахмед Доган, е разобличен от американски съд, вписан в световен регистър за лице на световната корупция. С всички доказателства и регали, доказани на това престъпление. Това е съпредседател. Това е човека, който когато идвахме от тук, още с приближаването, той стоеше нагло и гледаше от тапетите. И всеки един, който мине от тях, се чувства унизен, защото това нещо, което трябва да бъде отдавна въдворено в затвор, то определя не само тук, а и в цяла България какво ще се случва. Впрочем, искам да се знае, не само от вас, които сте тук, а от всички, които ни гледат, че процедурата по Магнитски започва от българското правителство, а не от Америка. Българското правителство е инициатор на тази процедура. Фактът, че тя завършва с разобличаване, включително и на второ ниво от Великобритания официално, е достатъчен показател, че има безспорни данни за корупция в огромни размери, в милиарди изражения от тези лица, свързани лица. Не защото представлява турската общност. Той не е, впрочем, не представлява. Едва 12% от структурите на ДПС са свързани финансово с този човек. Всички останали не могат да го понасят. Той не е техен представител. Необразован е, не е представител на българите. Всъщност, кого представлява този човек? Някой знае ли? Присъствието му в политиката по този арогантен, нагъл и просташки, впрочем, начин, кого изразява? Според мен никого. Никого. Нито турците, нито българите, нито която и да е общност в България. Не изразява и бизнеса, защото той няма бизнес, до който се докосне и да не го опустоши. ДПС унищожи всичко, което е възможно да бъде опустошено, включително и направления в бизнеса, в производство, които даваха прехрана на българските турци. Булгартабак кой го опустоши? И къде го закараха? Защо го опустошиха производството и го закараха в Иран, за да произвеждат там? Всичките технологии, всичките машини са там. А тук през последните 3 години се увеличават добивите на тютюн без производство на крайен продукт. Защото им трябва суровина за производство, от което не печели никой един гражданин тук. Нито турчин, нито българин. Защото те искат да държат тези общини, както впрочем и цяла България, в едно унизително положение на бедни, ограбени, смачкани, оплашени хора. Не може да се страхуваме от престъпници. И не трябва да се страхуваме от престъпници. И Велин завърши с думите, може би е дошло времето. Аз няма да кажа може би. Аз нямам право на може би. Времето е дошло за всички. Българи, турци и всички етноси ги призовавам да застанат рамо до рамо в защита на основните граждански права и свободи, които са им дадени от международното законодателство и отнети именно от партията ДПС, която уж защитава някакви права и свободи. Но се оказва, че те защитават собствените си олигархични, бандитски и престъпни права и свободи и организациите престъпните, с които те работят, вътрешни и външни.